Падение за Черноморец. Шон Смит срещу Бранд Томас. Шон Смит много по-опитен. Успява да вкара Шон Смит. Има и нарушение. И Любомир Мичев видя достатъчно. Ще вземе първото прекъсване. Успешни пак 4 на 2 са черноморци. Какво изпълнение на Травис Маконико. И тук пак камъница в градината на Спартак. За те първа трябва да навлиза в форма. Тук 2 точки в крайна сметка има за Шон Смит и предупреждение за симулация. Очаква заслон от Шон Смит. Шон Смит тръгва към коша. Изпусна момент да му подаде. Захариев за 3. Точен този път. Христов. Захариев. Алейуп за Смит! Видяхме това няколко пъти в хода на първите два мача. Определено Черноморец с много кратко като време трае. Маконико срещу Фъджет. Ето една такава опция. Шон Смит вече няма да има проблем да завърши. Да дръпне дори с 3 точки. Андрей Иванов получава под коша. Вади веднага към Милен Захариев на 0 градуса. Той вкарва за 3 и изравнява. Фъджет в случая. Така ще бъде и отново през тези втори 20 минути със сигурност. Захариев. Времето доста по-добре, отколкото първото такова. Троша сега играе. Търси Шон Смит. Шон Смит е фаулиран и отбелязва. Много трудно поднасяне на Шон. Борбата, тя е за Цето Чернокожев. Блокиран бе от Смит. Ще играе ли сам Чернокожев отново? Блокиран от... Събуди съмнение у феновете в Плевен за правотата на това отсъждане. Първи срещу Тони Троша. Хубав пас към Брайан Томас и още един чадър на Шон Смит. Маконико. Дълъг пас към Мудиле, който този път завършва с пропуск, за да забие Шон Смит след него. Спартаклийска Дион в своя отбора, именно играчи, които един на един да могат да атакуват. Маконико е точен след като бе фаулиран и показва мускулите. Видяхте как даже май двама му скочиха. Бранд Томас и Джулиан Луис. Бърза атака и това е нов чадър под коша този път на Николай Георгиев. Луис, добра работа свърши там, горе да му... Да бъде свалена на едно притежание, само че Шон Смит отнема топката и ще бъде първи до другия край пред Константин. Да изпревари Тони Троша и отнася двоен чадър.